Здравейте отново, дами и господа, в нашето специално коледно издание на шоуто на Николаос Цитиридис. Важното е да знаете две неща. Първо, че да, на 12-та сърма трябва да спрете. И второ, че в студиото гости са Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени. Едно голямо щастливо музикално семейство. Нали така? Може много да се добре, каже оказано, така? Точно така. Музикално семейство. А музикалното семейство с какво се различава от обикновеното семейство тогава? По-малко се карат в музикалното семейство. Няма майка също така. Всички сме само бащи. Само бащи се карате. Това е едно модерно европейско либерално семейство само в такъв братя. Случай. Но как така се карате по-малко? Истина ли е това? Спорите със сигурност. Карници са по-малко. За пълни глупости, не за важни. Да, късно го избиваме на смях. Юра и Хипли са по-голяма банда или Deep Purple за такива работи спорени? То е ясно, че... Юра и Хипли. Аз съм за Black Sabbath. Защо изтървава се Led Zeppelin в този спор, не мога да разбера. Ето, това е повод да се скараме. Сега започва отново цялото. Ето, Миро ми хареса какво е, че си извън класациите, защото са най-добрите, разбира се. То е ясно, че са най-яките. Е, Pink Floyd са най-яките, бе, Мирен. Не така да ме обижаш. Абе... А Джими Хендрикс, къде го стех? А след толкова години заедно случки, концерти, какво си спомняте всеки път? Има ли случка от концерт, която да си правите равносметка заради тази случка? Аз си спомням една случка, веднага взимам думата. Как в Търново ли беше, под една лампа, с една бутилка уиски, петимата се смяхме сигурно 3 часа и половина. Дори не помня какво сме си говорили, но помня случката. Беше, да, смешно. Това беше един от най-хубавите моменти в живота ми. И аз сетих наскоро за това. Беше много хубаво и го заснехме с телефон. Ама къде е това видео? Във Фейсбук качихме го и нямаше никакви лайкове. Никакви разлежи. А ние мислихме, че творим шедьовър. Защото, примерно, Стунджи беше лампа, улична лампа, осветление. А то верно, то нямаше лампа, Стунджи беше. Нямаше лампа, Стунджи беше телефон. И беше и пепелник. И ние бяхме толкова пили, че си мислихме, че шедьовър някакъв. Това е комедийният филм на столетието. Аз не бях пил, ама пак не беше. И го качихме, и мислихме, че ще удариме, нали. Та помера имаше 120 нещо е такова. Което за нашата група е нищо. Пълен провал беше. Виж, такова някакво. Не винаги, когато си мислиш, че правиш шедьоври. Ама това не става въпрос само когато дори си пил, че когато си нали, опиянен. Често, когато си трезвен също, правиш нещо, което смяташ, че е шедьовър, после го пускаш на близки, на приятели, показваш го и те се ти гледат и какво е това сега? Случва ли ви се на вас? Не само с музиката. Не ми се е случвало също, да. Случва се. Стунджи каза нещо. Каза карти и билети. Стунджи ли е най-малко разговорливия в бандата? Абе, не винаги. По принцип, сигурност... това съм най-скромен, като цяло, нали? Да. Със сигурност, Стефчо е най-разговорливи. Да го знае. А успокоение при вас кой внася? Понеже е такъв празник, който трябва да носи спокойствие, кой от вас... Е, банката внася успокоение. Винаги. Тя до Коледа. След като е донесъл тревога първо. След като аз съм внесъл тревога, Иван трябва да внесе спокойствие. Знаеш ли, спокойствието го внася... Май Стунджи. Това, че като се видим заедно и после като се видим и с публиката. И то е осмислене и спокойствие едновременно. Това са най-хубавите мигове, когато сме заедно тия 2 часа. Да, абсолютно е така. Понякога и три. Да. Няма кой да каже карти и билети, да. Всичко е... Много често, да. А сега, когато е време за равносметки на края на годината, може би трябва да си направите планове за следващата година. Има ли крайно това? Време. Можете ли да си направите? Имате ли това самочувствие? Особена година, обаче, въпреки това, аз си мисля, че човек трябва да изпитва единствено благодарност за това, което му се е случило. Нас не случиха прекрасни неща, работихме много и сега вече е крайно време да мислиме за нещо позитивно, което предстои да се случи. И искаме да го подарим и на хората, на публиката ни в момента. Затова решихме, че обявяваме едно лятно турне. От сега. 25 декември. Обявявате лятно турне. Да, и билетите вече са пуснати. И човек може да си ги вземе като коледен подарък. Сега са даже намалени. Идеята ни е, че ще направим един двоен албум. Тъй като доста време не сме правили нищо. Как бе, ние... До двоен ли го докарахме? Двоен? И двоен може да стане. Ами, до двоен ще го докараме, още не сме го докараме. Все още нямаме нито едно парче готово, но знаем, че ще е двоен. А за това ми първо. Това са 25 песни, поне. Да. До сега знаех за албума. Трябва да го докараме. Желанието е важно. И в тая връзка ние имаме под нашата ЛХ едно нещо, едно чорапче беше. То е за тебе, заповядай. Благодаря ти. Името ти е на него.
Това е нашия подарък, като обичайно за подобрени. Може ли да го отворя сега? Абсолютно. Сега е момент. А, че хубаво! Това е кърпа. За плаш. За плаш. С вас. Понеже е лятно турне. Ех, че хубаво. Лягаш и да си... Може да избереш на кой да си легнеш от нас. Аз, ако трябва да съм честен, макар и водещ, цял живот си ходя с кърпи на цигари. Всеки човек има кърпа на цигари или някаква марка. Да, няма да споменаваме марки. Аз имам много. Но това е страхотен подарък. Не знаех, че си мечтая за това нещо, но ми изпълнихте пък мечтата. Имам кърпа на Стефан Вълдобрев и обичайните за подозрени. И заповядай на турнето, с удоволствие. Когато да е то. Аз за вас Коледата, тази Коледа, с какво е по-различно всички останали? Предполагам, поне с участията е най-голямата разлика. Аз обикновено съм в Сатурнова дупка, защото на 26-ти ми е рождения ден, т.е. утре. Така че нямам какво смешно да кажа за... Не си ли харесваш рождения ден? Аз не мога да разбера хората, които не си харесват рождените. Обожавам го. Е, защо тогава така? Ами, не знам, явно звездите така са... Както казва моят колега Румен Бояджиев, всеки следващ рожден ден е все по-малък празник. Обаче, знаеш ли сега... при нас тия празници са много хубави, защото започва сега, след Коледа, започва 10-дневката на обичайните за подозрени. Утре е рождения ден на Миро. Така. А в другия ден, именния ден на нас с Тунчи. На 27 декември. Уха! После е нова година, после на 1 януари е именния ден на Еко. Да. Еков ден. Еков ден. Хората не знаят. Е това. Веселин е истинското име на Еко. И след това завършваме с Иванов ден. Така че... Което е национален празник. От най-националните. Значи поводи много, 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 много има да се случат с вас. А по празници, свирите ли всъщност на Коледа? Имало ли случай, в който свирите заедно? Свирили сме на 26-ти в Тепе. И на 27-ми. И на 27-ми много пъти сме свирили. И на Нова година много пъти. Предлагам на 27-ми пак да си свирим. От къщите. От къщи, да. Между нас и просто. Миналата година свирихте на Нова година, ако не се лъжа. Всяка година свирим на Нова година. И посрещате заедно с публиката. И заедно с публиката, да. Това сигурно е хубаво. Аз никога не съм... Да, не съм бил никъде на публично такова място. С фенове, с приятели само. Аз съм тъжен, когато не свиря на Нова година, примерно. Аз се натъжавам. Значи сега си тъжен. Да, сега съм тъжен. Всеки музикант, според мен, е тъжен, ако не свири. Защото има работа, има приятели, купон, публика. А всеки музикант трябва да е тъжен, за да прави творчество, нали така? Аз това е предишно му казвам. Сега е дошло до някъде, да. Трябва да се случи това нещо. Няма, тази година ще е тъжната и вече до година вече започва. Приключваме. Да. Не, не, представете си хора, представете си, че сега започва едно какво пиршество на сетивата следва. Mm-hmm. След като премине всичко това нещо, защото ще премине скоро. И как всяко малко нещо, което се появи, срещите ще почнат отново, обаче вече ще ги оценим по различен начин. Да. Концертите ще почнат, пътешествията ще започнат. Ама дали ще стане това ръкуване си умрук пак? Аз ме кефи това много. Това си умрука не е лошо. Аз мисля, че и слагат, предстоят някакви да такива години на някаква чиста радост, където ще благодарение на това, което се случва в момента, и на тази тъга, за която говори Еко, ще стане тройно по-голяма радост. Аз мисля, че и доста дечица ще се появят. И той е така. Иване, той е така. В началото на декември излезе една статистика, че в по-големите градове след карантината има един мини бейби бум. Еми да. Раждат се. Може да се каже, че това е едно чудо. И понеже сега е Коледа, аз искам да предизвикам още едно коледно чудо в този момент. Така е много по-добре. Сега е време за коледна игра. Аз ще ви задавам въпроси, а вие ще държите тик-такаща бомба, която ще предавате на другарчето си само когато дадете верен отговор. В един момент бомбата ще гръмне, така че трябва да давате много бързи отговори и да предавате бомбата. Имате 2 минути. Няма да ви казвам колко време остава до края, за да не задържате и да не предавате бомбата, когато си пожелаете. Готови ли сте? Въпросите са от обща коледна култура. И е време да започваме. Как се казва най-известният Елен на Дядо Коледа? Рудолф. Давай! Кой изпълнява ролята на момченцето от Сам вкъщи? А, не знам. Следващия въпрос. Добре. Какво трябва да направите, ако застанете под клонче имейл с друг човек? Под клонче какво? Имейл. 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 Какво трябва да направите? Да се целунете. Предавай бомбата. Предавам. Къде е роден Исус? Назарет. Назарет. Примерно, Витлеем, довърши текста на песента. Над смълчаните полета пеят медени звънчета, писана шейна премина. А, дядо мраз премина. Бялата партина, довърши текста на песента още веднъж. Подаръци ще има за всички от сърце за новата година. Ще тропнем ние хорце. Далюш ще мама се приема. Давай следващия. Добре. На кой български изпълнител е албумът Коледен сън?
Не знам. А Даши сте? Веселин Маринов. Айде, дай му, давай! Какъв брой трябва да бъдат ястията на Бъдни вечер? Кое да бъде? Какъв брой трябва да бъдат ястията за, за Бъдни 7. Вечер? 7. Нечетен, важи, давай на Иван. Изброй, Иване, 5 имена, които празнуват имен ден на Коледа. Васил... Това е на Певова година. На Коледа, на Коледа, не на Нова година. А. Обай как. Не знам. Добре, изброй три коледни песни. Абсолютно. Ти имаш една. Джингъл Белс. Лепило за брата. От Таненбаум се казваше. Лепило за брата. Лепило за брата. Дави на Стунджи. Стунджи, какво е бъдник? Бъдник. Ай, какво беше бъдник? А, пън. Огромен пън. Верно е, дави на Стефан. Стефане, къде живее дядо Коледа? Лапландия. Дави им бързо на Стунджи. Какви са основните съставки на капамата? Зеле, пиле... Зеле, пиле... Зеле, пиле и наденица... Давай на Иван! Давай бързо на Иван! Давайте, кой чупи питката с пара на Бъдни вечер? Най-старшия. Давай бързо на Миро! Кога по Коледа можем да очакваме да дойде сурвака? Сутринта в 10! Гърмящ подарък, гърмящи гости. Много ви благодаря, че бяхте при нас в тази вечер. Страхотни хора сте вие. Обичайните заподозрени. Стефан Вълт, Добрев, дами и господа, връщаме се веднага. Николаус, четирите, дами и господа. При нас след рекламите ще бъдат златните момичета, най-хубавите стежанки, които не веднъж са разплаквали. Цяла България се изправили на крака тук. Невяна Владинова, Катрин Тасева и Боряна Калейн. Връщаме се след малко.